Voilà! Това са люспинки ала квас из гарнитура от Малко Пърхот. Исках да кажа готвене с квази мода! Пардон? Бедствено! Само си го представете! Не разбирам защо се смееш. Аз съм Пет Кариесен шеф. Защо да не комбинирам огън, ножове и нищожества, а? Защото ще ги подпалиш добре. Няма да изкараш и ден, контактувайки с гости. Така ли? Точно. О, така ли? Точно. Аз не бягам от предизвикателство. Гответе с квазимодо ефа! Да! Бум, дракалака! Мейви ще ви спаси. Пробвайте се. Ако успеете, е добре за хотела и ще бъде само моя заслуга. Тотално нечестно, но добре! При провал, плъховете в зандана ще ви направят маникюр. Нямам търпение да видя тази кървава баня. Шегата ти не става! Аз не се къпя! Какво? Добре! Леля Лидия вече е подготвила първия курс за след час. Тя явно мисли, че ще се издъним, затова доведо Ханк, Педро, Уенди и баща и за тестване. Опитай да си мил с тях. Много добре. Доведи мрънкащите идиоти и говорещите желета, които вероятно само искат престилка. Има престилка! Да! Така! Хайде да готвим! Така, първо трябва да се научите да биете яйца. Сега ще помесим тесто. Ето така. И последно, една щипка сол. Какво? Името му е сол. О, не! Татко е много чувствителен към критика. Добре. Ето ви една критика. Спрете да бъдете мрънкащи бебета! Ако не ви порася жегата, тогава вън от кухнята на Квазимодо! Дали пък не беше малко зъл? Да покажем на Леля Лидия, че греши. Затова може ли да крещиш по-малко? Да крещя по-малко! Добре, разбрах.